Здравейте всички, които ме гледате, здравейте белки! Аз съм Знака и това е следващия епизод на Minecraft Arena и сигурно се чуете Знак какво правиш тук, нали беше в една мина последния път. Да, но понеже ви послушах и ви ми бяхте написали да продължа да експлорвам нататък след оная мина. В продължение на 40 минути нататък имаше само гори, тръгнах в друга посока, там отново гори, речкотнах, запалех там една голяма част от гората, абсолютно нищо не стана от видеото, затова реших да се върна, което, нали, така ме похаби още 20-30 минути, аз се върна. Сега просто ще отида да се легна, защото адски много се изнервих. Общо взето този епизод, който няма бъде качен, защото нищо не се получи от него, не се случи нищо съществено. Единствено един ендърмен убих, един слънчоглед си взех и те общо взето. И колко малко събрах и желязо. Абсолютно нищо не се случи. Много тъпо се получи, затова ще ви го спестя просто. Просто 30 минути вървене, тъй че нямаше да ви хареса 100%. Ще си помисля втори път дали ще правя такива експедиции, защото са получи адски тъпо. Така, сега най-напред ще се оставя нещата. Или ако правя експедиция няма да е в тази посока, защото там няма нищо интересно, вече със сигурно знам. Нещо за оставяне тук, кой ще се оставя малко. Храна. Оставям тук тия неща. Готово, друго, gunpowder и това. Просто адски се изнервих, адски много, не мога да ви опиша. Печките ми къде са, там. Ще видим какво ще правим. Просто... Добре, нямам кол тук, но както и да е. Нищо, радвам се да съм отново тук в базата. Защото буквално, нали, един епизод съм бил там. Нали, заснето, но всъщност поне 2 часа съм бъхтил. И тук какво има яйца сега, нали? Колко яйца? 4. Ей, ви направо сте се скъсали. Ай, би. Искам кокошки да еба. Няма вече, добре. Друго какво да направя? Не знам. Ей, знаете ли, аз нямам такова. Кажете го обсидиан. Но следващия епизод може да сляза до мината да се взема и ще се направя енчантник тева, че има много левели пак. Що съм оставил отворено, ще излезе овцата, бе. Гледай. Махай се, никъде няма ходиш. И как се заби. Изчезвай. Чакай, ще ти спална приятелчета. Вече си мъж, другарче. Готово. Знаете ли какво? Бяхте ми писали последния епизод да намеря нем так и да... ето е овцата. Да го сложа на овцата и там да я кръста как беше и тя ще да се сменят цветовете или нещо такова. Та сега като се замисля, ще се направя една въдица. Въдичка и... ще пробвам да хвана нещо. Защото и без това се е видял, че от този епизод нищо няма стане. Така да от предния. Поне да... се позабавлявам малко. И гласа ми пресипна, аз толкова реч кутнах в предното видео. По-са да се хване нещо. Айде, бе. Ръба. Какво правите, овце? Добре ли сте? Те като са бъгне въдицата, много ма дразни.
Айде клавни, бе! Няма ли риба в тази локва малка тука? Идва, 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 идва. Още една риба. Ей, защо риби, бе? Да, ако иска и тука да дойде пувката в небето и те ще фащам риба. Нем так, искам нем так. Тия овце, не знам просто как ще ги разделям по-равно, но реших, че трябва да ги боядисвам. Само риба, бе. Само риба, бе. Не ми трябва риба. Смам за ядене. Ще убия овце даже ако трябва. Какво става, бе? Идва, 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 идва. О, какво е това? Уху! Ще го разваля. Пънче едно. Че много хубав лък ми са падна. Върху какво да го пробвам? Върху една овца. Ма нямам стрели пак сега. После ще го пробвам. Добре, добре, хубави неща могат да паднат. Откъде да знае човек, че е в тази малка лъква ще има лък? Значи е тук като се кача по-ми върви. При овцете. Идва, идва, идва. Какво е това? Рао салмон. Сьомга, а? Бре, той ще е нещо хубаво. Желязото се е изпекло. Тая сомджица да сложим. Този път не се бъгна пук. Пък не знам пак за тия овце. Я пак ми кажете, какво да ги правя, да ги боядисвам. Аз ще ги боядисвам, ще ги разделяя тука. Ама няма да стане за всички цветове по-равно. Не знам как ще да направим работата. Другия вариант е едните да ги оставя смесени. Нали? Примерно и тия да са различни цветове. Просто да ги умешам хубаво, пък тия да ги оставя за колене. Те са каже. Жертва приношение. Айде бе, рибки. Тая овца как е излязла тука, бе? Ще стане зле. Дали ще ми се скъса въдицата, ако дойда тука? Да. А не. Така и така стои. Някакъв ачивмент съм взел. Айде, рибки. Или по-скоро хайде нем так. Защото искам нем так. Идва, идва. И отново е риба. Да му се не види. Ще пробваме в тая локва после, там при кравата. Може да има по-интересни неща. Освен за овцете, понеже в близките епизоди сигурно няма да експлорвам заради този голям реч, който ми се случи днес. Дайте предложение за някакви сгради, нещо да почна да строя, нали, да направим. Последно къщата направих. Или това ли беше последно? Нямам вече спомен. Едно от двете. Или къщата, или това. Това беше. Но дайте предложение за някаква сграда. В коментарите ще ми се строи нещо така. Като никой път. Още една сьомга. Супер. Колко ли пълне това? Никаква идея нямам, но... Хайде да пробваме сега тука. На моста. При кравата. Между другото, кравата можем да я сварим с въдичката. Да я избавим от мъките. Ще си помисля, ако е послушна.
Моля се, искам немтак, бе. Пълва се. Един немтак, за овцата. Кравата как гледа там. Айде, на моста си трябва да има нещо хубаво. Айде. Идва. Ти беше отровно, нали? Пъфалфиш. Пъфарфиш, да, аз пъфалфиш. Глупо си говоря. Ти моля да го изпика? Не. Какво са прави с ти нещо? Ако го изявам, ще са отрова, нали? Затова го оставяме тук, далеч от... и тя крави ми се струват много, последния път не бяха толкова, май. Просто съм ги забрал. Изглежда адски пренаселено така. Има нужда от... пречистване малко. Че къде се закачи? Отново се извинявам за скучния епизод. Тук буквално нищо не правя, просто обясних ви как стоят нещата с епизода, който стана абсолютно пълна нула. Плюс това го изтрих вече, тече. Става вечер. Чакам за още една риба и тогава. Ай, само по-бързо, защото ще ми дойде сега един крипър и ще ми взриви всичко тука. Хайде, бе! Вижте кой красилка стане тъмно тука. Много ме радва. Идва. Добре, още една... сьонга. Салман. Сьонга, мьонга, там, както да. Само да ми се падне нем так, бе. Веднага я кръщам. Кокошката къде е? Здравей! Тука ли ще спиш тая вечер, добре? Аре бе! Гледай сега! Като ям пържова не мога да се качвам, що? Не мога ли с едната ръка да ям и с другата? И чакайте да пробвам лъка новия. Стреля само трябва да взема от тия тука. Като имам колко ги мята назад, пънчат, но няма да е много, ама. Какво? Дори не ги оцеля. Защо, бе? Уха, пак доста. Аре бе, колко трябва да му го... Готово. Ти ще умреш от моята стрела. Прас. Хубав е лъка, според мен. Просто трябва да го поправя по-нататък, защото ще свърши. Сега отивам да си взема бонусите от тия два скелета. Той има още... Оху, не, връщам се. Може и така да направим. Така. Нямам стрели, бе. Кога свършиха, бе? То тук пълно е. Той по-скоро ще убия.
Здравей. Паяк. Ето та, ела. Чакай, искам да убия крипъра. Не, че бягай, бе! Добре, плана не се получи. А, то още един скелет има, супер. Уби го боса. Аре, уби го, бе. Абе, не, бе, по крипъра стреляй, бе, момче. Ах, това подло. Вижте сега колко тъпо е измислена играта да не може да мръднеш като има скелет. Защо? Защо е толкова малумно измислено? Ето, не мога да мръдна. Не мога да мръдна, бе. Както и да е, няма да вземем диск явно, но... Много зле е измислено. Просто скелет имаш ли срещу тебе, а не може да го стигнеш. Ако не докопаш земя или нещо такова. Ако са в водата. Много е зле положението. Добре, хора, знам, това беше адски скучен епизод, но все пак ще го кача, защото знам, че искахте айрани. Просто не искам да ви разочаровам с нещото. То дори не е епизод, което се получи там нататък, като експорвах. Надявам се все пак видеото да ви е харесало. Както ви казах, оставете някакви идеи за постройки, защото много ми се строи, не знам защо, но ми се строи. Някакви постройки, които да направя, които да са ми от полза. Това ще хвана още една рибка и ще справя епизода. Ай, последната риба. В очакване. Да, също така да кажа, че скоро ще има на Game Dev Tycoon видео. Доста от вас очакваха. Рибата последната. Прас. Готово. И надявам се да ви е харесало това епизодче, което е много тъпо, знам. Моля, без хейт. Ако ви е харесало, може да харесате видеото и ако не сте се абонирали и сте някакъв нов в канала ми, може да го направите. Аз бях Знака, вие бяхте моите табелки. Абонирайте се и дайте положително за този клип. И чао!